Тук сме! Получихме съобщението, пише, че е спешно. Всичко наред ли е, захарче? Е, след като питате, отговорът е не! О, не! Какво стана? Саур Суити, момичетата от Кристал Пре подкарнаха нашата видеоконцепция. Видях ги да снимат в мола, копирали са идеята ми за дизайн и всичко. Е, разбира се, изгледаха абсолютно приказни, но най-лошата част е, че те са отлични танцори. Гладна гадория за лятото. Кърпичка за проблема? Всички разчитат на мен. На видеото да спечели пари за лагера. О, как бях толкова глупава. Разбира се, че Кристо препа ще откранат концепцията ми. Аз практически им я сервирах на тепсия. Не се мъчи толкова, ще отнеме повече от едни игри на приятелството за тези Кристо преп момичета да научат, че бобезата не е всичко. Може би всичко това е за добро. Какво имаш предвид? Твоята концепция от костюми са наистина страхотни, но... нашите танци... Не чак толкова. Не може да направим две стъпки без да настъпим по душите на друг. Кажи го пак! Глупости! Изглеждате супер! Добре, може би не супер, но отиваме натам! И ето защо не може да ги оставим да победят. Това е нашата видеоконцепция и отивам направо в Кристал Преп да им кажа това, че си се забъркали с грешните момичета. Кой е с мен? Не, не, сериозно, кой е с мен? Нямам идея как да стигна до Кристал Преп. Идвам, може да опитам да говоря с тях, бяхме съученици преди. Това е дух? Хайде!